Така е изглеждала Земята в края на последната ледникова епоха. Северното полукълбо е покрито с лед. Европа едва може да се познае. Но данните подсказват, че картата на света ще бъде променена от един мегапотоп с библейски размери. Океанографът Саймон Боксел е пленен от идеята за един променящ планетата потоп и го е номинирал в първата десетка. Номер 5. Великият потоп. Това бедствие започва преди около 10 000 години, в края на последната ледникова епоха. Един огромен ледник, покриващ територията на днешна Канада, започва да се топи. Образува се огромно сладководно езеро, по-голямо от щата Тексас. За известно време водата се задържа от ледена стена. Но преди 8500 години този лед се стопява. В световния океан се излива колосално количество вода. Това имало драматичен ефект върху повишаващото се морско равнище, като добавило още между 1 и 2 метра. Това се случило за много кратко време. Ако това се случи днес със същата скорост, Лондон и Нью-Йорк ще бъдат опустошени. Това ще засегне драматично всяка крайбрежна нация по света. Надигащите се води по цялата планета са причинили истинско бедствие за античния свят. Според някои изследвания, районът, покрит сега от Черно море, някога е бил дом за най-голямото население по онова време. Преди 9000 години това е била една огромна долина, водеща до голямо сладководно езеро. Била е изпълнена с селища, земеделски земи и население над 100 000 души. Всичко това се променя, когато настъпва потопът. Надигащите се от мегапотопа води на Средиземно море започват да се изливат в този район. Те превръщат плодородната някога земя в солено море. Саймон Боксел се среща с Константин Щерев, участник в едно изследване на Черно море през 2011, което дало изненадващи резултати. Когато сканирахме морското дъно, попаднахме на една необикновена формация. Това беше кръгъл хълм, който не е много характерен за Черно море. Затова решихме да вземем проба от него. Когато преглеждат внимателно пробата, учените правят едно неочаквано откритие – малки парчета дърво. Когато анализирахме дървото и определихме възрастта му, то се оказа на 9000 години. Откъде мислите, че е то? Най-вълнуващият сценарий е този подводен хълм да е едно древно селище. По форма, размери и височина той съвпада напълно с селищата на сушата, които откриваме в цяла източна Европа. Щерев е убеден, че един район, който сега е на 90 метра под водата, някога е бил суша. Абсолютно, 100% съм сигурен в това. За да разбере повече за хората, населявали някога региона, залят от потопа, Саймон Боксел получава достъп до една невероятна археологическа находка. От един древен некропол във Варна са изровени над 200 скелета, които са на повече от 6000 години. Откритите погребални златни предмети са наистина впечатляващи. Експертът Христо Смоленов смята, че тези прецизно изработени златни предмети са доказателство за една изненадващо напреднала цивилизация. Ето, например, тези два отделни златни предмета. Те са доста различни, но въпреки това си прилягат идеално. Ето така. Човек трудно би очаквал това от една култура от преди 7000 години. Това е супер култура.
Удивително е колко точни са били измерванията хората от тази толкова древна култура. Христо не се съмнява, че тази суперкултура се е оказала на пътя на мегапотопа. Той смята, че изселването на тези хора е изиграло ключова роля в развитието на западната цивилизация. Мисля, че миграцията на суперкултурата, последвала катастрофалните събития, случили се тук, е отговорна и за миграцията на знания. Ако Смоленов е прав, възможно е разпръскването на това древно население да е посяло семената, от които 2000 години по-късно ще се родят културите на Египет и Древна Гърция. Саймън Боксуел е убеден в дълбокото въздействие, което този потоп е оказал върху човечеството. Този потоп е изселил една процъфтяваща цивилизация, вероятно една от най-ранните, за които знаем. Но той може и да е катализаторът, довел в крайна сметка до нашата съвременна цивилизация. Именно за това смятам, че този древен потоп заслужава своето място сред 10-те най-големи природни бедствия. Обем вода – 10 милиона кубически километра. Морското равнище се вдига с до 1,5 метра и селват се до 150 хиляди души. Но първо – потоп. Катаклизъм. Отмъщението на Бог. Според Библията, единствено Ной и семейството му са пощадени. Дали Великият потоп е само легенда? Или катастрофа, която променя хода на историята на човечеството. Древните досиета Хикс. Потопът. Питър Ганди е автор на няколко противоречиви книги за произхода на християнството. Днес той проучва отново едно от най-ужасяващите събития, описани в Стария Завет. Историята за Ной и Великия потоп. Историята, с която аз израснах, е тази от Библията. Битие, глава 6, стих 17. И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка твар. А в Корана пише: а Ной плака, и откликнахме ние и го спасихме заедно със семейството му от тази скръб. Разкази за унищожителен потоп на земята откриваме във всички цивилизации. Шумерската, гръцката, индуската, китайската и на американските индианци. Легенди, които са отпреди хиляди години. Много преди Корана, епоса на Гилгамеш, писан 2000 години преди Христа, споменава бурята, която Адат изпрати потопи земята и като батално клане помете хората. Навсякъде има сведения за Великия потоп. Някои учени изказват противоречивото мнение, че мегапотопът удря Източна Европа преди няколко хиляди години. Наричат го дори потопа на Ной. Те вярват, че най-засегнати са земите около Черно море. Ганди заминава за столицата на България, София. Иска да разбере какви са били последиците върху древните цивилизации в региона и какво може да е причинило потопа край Черно море. Над града се извисява планината Витоша. Вулканичен връх, осеян с пещери.
Ганди изкачва планината, за да се срещне с професор Явор Шопов от Софийския университет. Казаха ми, че може да хвърлите светлина върху потопа. Да, но за целта трябва да влезем в пещерата. Със своите над 15 км, това е най-дългият подземен пещерен комплекс в България. И е дълбок. Има 6 нива в лабиринт от тъмни като фрог камери. Много по-тясно е, отколкото очаквах. Когато камерите се наводнят, всичко мигновено е залято с вода. На колене, през клаустрофобично тесните тунели, Шопов води Ганди до разкопките и откритието си. Доктор Шопов? Къде сте? Необходим е цял час да достигнат до мястото. Най-накрая Шопов казва, че са пристигнали. Това ли е пещерата? Да. Невероятно е. Наистина. Пещерата е пълна с впечатляващи сталактити и сталагмити. Какво ни разказва за потопа тази пещера? Всички тези сталагмити и сталактити са образувани в резултат на дъждовна вода, която се е просмуквала през скалата. Подобно на пръстените по стъблата на дърветата, определянето на пластовете в тези скални образувания позволява на геолозите да изчислят количеството дъжд преди хилядолетия. Именно докато проучва тези пластове, професор Шопов се натъква на нещо необикновено. Един от слоевете е много по-дебел от останалите. Образувал се преди 7500 години и валежът е бил 50 пъти повече от този днес. Какво според теб е предизвикало такъв невероятен валеж? Имаме теория по въпроса, но трябва да отидем в лабораторията ми в София, за да ви покажа. В Софийския университет доктор Шопов е приготвил проба от скалата на пещерния пот. Ето една от пробите, които взехме от пещерата. По един от тези слоеве си открил, че е имало период със значително нарастване на валежите. Имаш ли представа какво е причинило подобно количество дъжд? Да, падането на огромен астероид на повърхността на Слънцето, например. Шопов смята, че значителното увеличаване на количеството валежи може да е било предизвикано от сблъсък на огромен астероид или комета със Слънцето. Този сблъсък е довел до масивно увеличение на слънчевата радиация. НАСА разполага с изображения от обсерватория за наблюдение на слънчевата активност, които показват, че кометите, които се блъскат в Слънцето, причиняват слънчеви изригвания. Шопов изчислява, че след като комета се удря в Слънцето, температурата на Земята бързо и драстично се повишава. Огромни количества морска вода се изпаряват, в резултат на което падат огромни количества валежи. Именно подобно явление е описано в историческите източници. Наистина е необикновена теория. Да. А колко голям мислиш, че трябва да е астероидът, за да причини подобни събития? Трябва да е с радиус поне 2-3 км. Наистина трябва да е огромен. Не са много астероидите с подобни размери, така че за щастие подобни събития са изключителна рядкост. Заключенията на Шопов, макар и противоречиви, се появяват и в други теории, които също посочват, че в района на Черно море е имало масивен потоп. Те предполагат, че огромно количество лед се разтопява през последната ледена епоха и в продължение на 5000 години нивото на морето се покачва. Приблизително по това време водите от Средиземно море нахлуват през Босфора с по 40 кубични километра на ден. 200 пъти колкото водите на Ниагарския водопад.
Този потоп превръща голямото континентално езеро в Черно море и увеличава значително бреговата линия. За да открие доказателства за тази теория за мегапотоп, Ганди пътува на изток до Черноморското крайбрежие. Отправя се към Българския институт по океанология, за да се срещне с подводния археолог, професор Петко Димитров. Професор Димитров, приятно ми е. С какви доказателства разполагате, че Черно море първоначално е било сладководно езеро? Едно от първите доказателства за потопа в Черно море е това е старите брегове на Черноморския басейн, които от минус 120 метра основни аргументи. Първо, това е наличието на древна стара брегова линия, която се намира на дълбочини между 90 и 120 метра. Тоест на дъното на Черно море се намира бреговата линия на сладководно езеро. Това е второто важно доказателство. Като анализира проби от ядково сондиране, взети от дълбините на морското дъно, Димитров също открива древните останки от черупчести мекотели и планктон, които живеят само в сладководни басейни. Той е убеден, че потопът е погълнал и унищожил селища от неолита по бреговете на езерото. През 2011-та изследователски кораб за геоложки проучвания Академик прави подробни подводни наблюдения. Екипът се ръководи от Константин Щерев. Един ден сканирахме морското дъно и открихме нещо като гърбица и решихме да спуснем сонда, за да вземем проби. Когато издърпват сондата, учените започват подробен анализ на извлечените проби. Бързо разбират, че са попаднали на нещо значимо. В тази позиция тук открихме парче дърво. И това е категорично доказателство. Няма начин то да е било изхвърлено от кораб. Няма начин да има подобен материал на дъното, освен ако тук не е имало селище на тази дълбочина. Това доказва, че на дъното на Черно море е имало селище, живели са хора. Така смятам. Все още очакваме въглеродния анализ за датиране. И ако се окаже, че дървото е на около 7600 години, случаят е приключен. Но за сега този случай остава отворен. Геолози от Американския институт по океанография, Woods Hole, също вземат проби. Потвърждават, че в района на Черно море е имало масивен потоп, но изчисляват, че нивото се е вдигнало с 10 метра, в сравнение с цифрите на българите от 60 метра, което води до наводнение, но само на малка част от региона. Резултатите поставят под съмнение и определянето на възрастта на българския камък от дъното на пещерата. Американците изчисляват, че потопът е залял района преди 9500 години. 2500 години преди проливните дъждове и потопа, за които говори Шопов. Но много български учени са непреклонни. Те вярват, че Великият потоп е заличил първата европейска цивилизация. Заляло е днешното крайбрежие на Черно море преди 7000 години. Това е радикално предизвикателство към традиционните исторически схващания, че минойците са основали първото развито европейско общество 2000 години по-късно на остров Крит. Ганди иска да открие следи от тази ранна цивилизация. Свързва се с водещ учен, експерт по неолита, доктор Тодор Димов от музея в Добрич.
Ганди и Димов се отправят към Ивица на североизточното крайбрежие на българското Черноморие. В Дуранкулак лежат останките на селище, което датира от преди повече от 6000 години. Тук е живяла уседнала развита общност. Наричат мястото Българската Троя, но то предшества древногръцкия град с повече от 2000 години. До сега тук са разкрити 17 жилища. Ние сега не можем да кажем защо. Може да е за по-лесно отопление през зимата. Може да е, защото е намалял броя на хората, които живеят в нея. Сградите са големи. Димов вярва, че голямото сладководно езеро е създало благоприятни условия за развитие на селското стопанство. Основата на изградената представа за райската градина, за мястото, където човек може да преживее малко по-леко, отколкото в пустинята на Египет. Защото имаме вода, имаме растителност, имаме животински свят. Тук са живели тогава и лъвове. Когато потопът залива района, плодородните земи са отдавени от солените води и оцелелите хора са принудени да се изселят. Ганди иска да научи повече за тези неолитни заселници по брега на езерото, а информацията се съхранява по самото Черноморско крайбрежие. През 1972 археолозите попадат на 300 гроба точно до пристанищния град Варна. Те датират от преди повече от 6000 години. Много останки са пренесени в Българския институт по антропология. Ганди пристига в София за среща с професор Йордан Йорданов. Имате ли представа как са изглеждали онези хора? За да видим как са изглеждали тези хора, които са живяли почти преди 7000 години, единственият начин е пластичната антропологична реконструкция. Това е най-запазеният череп от Варненския некропол. Като изследва черепа и скелета, Йорданов достига до заключение, че мъжът е бил добре хранен и физически силен. И какво се е случило с тях? Аз не знам и едва ли някой би могъл да даде отговор. Къде са и защо са изчезнали тези хора, тяхната висока цивилизация, техните технически умения и тяхната култура. Това е един въпрос без отговор. Много от гробовете край Варна съдържат безброй изящни предмети, изработени от злато, мед, глина, кремък и мидени черупки. Съкровищата от некропола се съхраняват в археологическия музей на Варна. Екскурзовод на Ганди в тази впечатляваща обиколка е Христо Смоленов. Ще ви покажа най-старото златно съкровище в света. Невероятно! Това е известното злато от Варненския некропол. Огромна привилегия е да го видя. Знаете ли от кога датира? Да, радиовъглеродният анализ определя възраст от средата на 5000-летие преди Христа, т.е. от преди 6500 години. Невероятно! Това връща историята на европейската цивилизация доста назад. Точно така. Това златно съкровище принадлежи на първата европейска цивилизация. Погледнете това. Толкова изящна изработка, технологията, дизайна, забележителни за онази епоха. Представя също най-старата наука,
Наука? Виждам златни предмети, няма математически уравнения. Ако измерите златните предмети, откривате измеренията на много интересна геометрия. Дължините на тези две златни фигурки са в съотношение точно 5 към 3. Дизайнът не е само за украса. Смоленов смята, че артефактите са създадени с помощта на сложна геометрия. Височините на двете фигурки на бикове са съотношение 22 към 14. Това е пи делено на 2. Смоленов е убеден, че съотношението и размерите на бижутата са най-убедителното доказателство, че хората, живели край Черно море преди потопа, са най-ранната европейска цивилизация. Знаем ли какво се е случило с тези хора? Къде са отишли? Макар районът да е бил тежко засегнат от потопа, тази цивилизация е оцеляла отчасти и очевидно, след като са се възстановили, са мигрирали в търсене на по-благоприятни условия и са отнесли със себе си всички свои познания. По този начин са се появили много други цивилизации по-късно. Така това бедствие се превръща в основна част от историята на човечеството. Да. Смоленов вярва, че тези древни хора са се пръснали след потопа, но познанието им се е появило отново в разцвета на египетската, шумерската и древногръцката цивилизации 1000-2000 години по-късно. Трудно е за вярване, когато днес погледнете Черно море, че някога то е било сладководно езеро. Но да, доказателствата категорично посочват, че тук е имало потоп. Морето е придошло, заляло е езерото, прогонило е хората, живели по брега далеч, разпръсквайки ги по целия средиземноморски свят. И вероятно по този начин посявайки семената на европейската цивилизация. Съществуват спорове дали потопът залял района преди 9000 години е бил толкова унищожителен, както някои предполагат. Но ако историите в Библията, Корана и Гилгамеш разказват за реални събития, потопът е бил опустошителен и е унищожил цели общности, но и е създал нови цивилизации. От доста време ние се опитваме да докажем на цялата международна общност и на научната общност, че библейският потоп, за който става дума и който е описан в Библията и шумерския епос, е станал в Черно море. Библейският потоп е колкото научно, толкова и емоционално понятие. Това е така, защото съвременните общества или повечето хора, като че ли не успяват да осъществят това, което ние праисторите правим, ние опитваме да впишем нашето съзнание в тогавашното време, а не обратно. Разбира се, съществуват много, много доказателства, но и много против. Особени противници на теорията за потопа са както многото български геолози и археолози, така и специалисти от Черноморския регион. Има време за всяко нещо. Време за раждане и време за умиране. Време за събаряне и време за градене. Време за тъга и време за радост. Време за мълчание и време за говорене. Време за търсене и време за изгубване. Било много отдавна. От нищото стихиите създали звездите и нашата планета. Било толкова отдавна, че дори още нямало спомени. В началото Бог сътвори небето и земята. Земята беше неустроена и пуста, и тъмнина покриваше бездната. И Божият дух се носеше над водата.
И Бог каза: да бъде светлина. И стана светлина. И създаде Бог човека от пръст от земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание, и човекът стана жива душа. По своя образ, по Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови. И им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете. Така, твърди се, започнало всичко за нас, хората. Много векове след това сме си създали спомените за старите и за по-новите времена. Запаметили сме ги в митовете, изпели сме ги в песните, написали сме ги в легендите. Създали сме си приказка. Една приказка за много народи и един властелин, когото някой от нас нарекли сме Бог. Ако се поинтересувате, ще научите, че дълго време Шумер е смятан за първата голяма човешка цивилизация, възникнала през 4-то хилядолетие преди Христа на територията на Южна Месопотамия. Докато в края на 20 век историческата наука не открива така наречената Варненска цивилизация. Благодарение на находките от един некропол с над 300 гроба, в който е намерено най-старото злато, обработвано някога от човека. По-старо с най-малко 1000 години от времето на Шумер. Смята се още, че шумерите са изобретили писмеността, колелото, множество селскостопански сечива, гранчарството, пивоварството и други. Но науката никога не е изключвала възможността шумерската цивилизация да е възникнала в процеса на развитие на предшестващата я друга култура. В епоса на шумерите се споменава за страна, която те считали за прародина на цялото човечество. Отвъд морето на смъртта. Дали това може да е районът на днешна Варна и северното българско Черноморие? Ние считаме, че тези хора, които са живели тук, са създали и висока материална култура. Затова говорят както останките от селища и некрополи на древните брегови линии, така и високо развита съществуваща цивилизация по сегашното крайбрежие. Всички знаете, че най-старото обработено злато в света, в най-голямо количество на 6 кг, е намерено във Варненския неолитен некропол. Варненския и Дуранкулашкия некропол са едни от съществените доказателства за съществуването на такава високо развита цивилизация. Неолитна. Е неолитна. Във всички древни митове се намират описания на глобален потоп, който наводнил обитаемите земи и обезлюдил земята. В много случаи тези митове ясно указват, че потопът е заличил цветуща цивилизация, разгневила боговете. Подобни истории се появяват в ведическа Индия, пред Колумбова Америка и Древен Египет. Разказвани са от шумери, китайци, гърци, араби и евреи. В повечето случаи при запазени древни традиции се предават ярки описания на световни потопи. Днес повечето учени смятат, че митовете са или чиста фантазия, или са многократно преувеличени наводнения от местен характер, причинени от преливането на реки или цунами. В онези дни на земята живееха изполините. И като видя Господ, че нечестието на човека по земята се умножава и че всяка мисъл и наклонност беше постоянно само зло, разкая се Господ. И каза: ще изтребя от лицето на земята човека, когото създаде. Хора, зверове, влечуги и въздушни птици, понеже съжалих, че ги създадох. Аз ще направя да вали дъжд на земята 40 дни и 40 нощи. И след седмия ден водите на потопа заляха земята. В 600-та година на Ноевия живот, във втория месец, на 17-тия ден от месеца, в същия ден всички извори на голямата бездна се разпукнаха и небесните водопади се спуснаха. И дъждът валя на земята 40 дни и 40 нощи. Всичко живо, което се намираше по лицето на земята, бе изтребено. А водите се застояха по земята 150 дни. Водите намаляваха непрестанно до 10-тия месец и на първия ден от 10-тия месец върховете на планините се показаха.
Според Светото писание, сътворението на света е станало преди 6000 години, а Всемирният потоп е настъпил преди 4300 години. Това е кратката библейска геохронология, която естествено не се вписва в научните факти за възникването на човечеството. Удивително сходно описание обаче има и в шумерския епос за Гилгамеш, една от най-древните литературни творби на човечеството, възникнала преди повече от 3700 години под перото на анонимен вавилонски автор. Текстът е преоткрит през 19 век, когато британският асиролог Джордж Смит става известен с превода на една от стотиците глинени клинописни плочки, в която се разказва историята за всемирния потоп. Така образът на Ной намира своя първообраз в избрания от боговете мъдър старец Ут на Пищи, който също като Ной успява да преживее всемирния потоп, построявайки си кивот, в който спасява множество живи същества. В нито едно от тези произведения обаче не се посочва мястото на потопа. Истинската история за началото се губи във времето и пространството. Всичко това дава на учените основание за търсене на нови факти, които да осветят липсващите страници от историята. Черно море представлява един невероятно интересен обект за изследване, който крие много тайни, много секрети. Те се разполагат преди всичко на морското дъно. Сероводородната зона е благоприятна среда за запазване на останки от кораби от далечното минало, които в тези условия, в условията на сероводородно заразяване, се консервират и се запазват за поколенията. Анализът на геологическите, климатичните и археологическите данни, получени през последните 20 и повече години, свидетелства за една изключителна по своите мащаби природна катастрофа в Черно море. Докато през Квартернера Средиземно море е било в постоянен обмен с водите на Атлантическия океан през Гибралтар, то връзката му с Черно море през Босфора е била прекъсвана и възстановявана многократно. По време на континенталните заледявания Черноморският басейн се превръща в море-езеро, като водното му ниво се понижава под това на Босфорския праг, което води до опресняване на водите и развитие на ендемична фауна. В междуледниково време връзката му с Средиземно море се възстановява и има катастрофални последици за черноморската среда. Повишаването на нивото на Черно море, новочерноморската трансгресия, преодоляването на Босфорския прак от водите на Егея е било явление, което е оказало своето влияние върху живота на тогавашните обитатели на целия този регион. И това влияние е намерило, разбира се, своето отражение в преданието, в устното предание, защото писменост няма, за да достигне до оня момент да се материализира в библейските легенди, в библейските книги и в Стария и Новия Завет. Смята се, лично аз смятам, че тук са живели кимерите. Кимерийците. Че най-старото население, което е живело по край бреговете на Черно море, било кимерийците. И че тия кимери са дали основите на шумерската култура, на културата в Месопотамия. И че шумерският епос, който е написан там, е написан на базата на спомените и на преданията за потопа, станал в Черно море от неговите очевидци, които са го предавали от поколение на поколение. Това е било явление от катастрофален характер за тогавашните хора. Тогавашните хора не са имали нашите комуникативни възможности. Те даже не познават колелото. Те познават коня, ядат го, ловуват го, но не го яздят и не го впрягат. Разбирате ли сега каква е истината за потопа? За тези хора да преместят селището си на голямо разстояние е било нещо като малка война. Било е голямо нещастие. Вижте, една основна цел на нашите изследвания през 2001 и 2002 година съвместно с американците беше получаването на информация за намирането на подводни селища или на селища на старите брегове на Черно море във връзка с теорията, която издигнахме преди около 15-20 години за потопа в Черно море. Факт е,
че от доста време ние се опитваме да докажем на цялата международна общност и на научната общност, че библейският потоп, за който става дума и който е описан в Библията и Шумерския епос, е станал в Черно море. За това нещо ние, разбира се, разполагаме с изключително убедителни доказателства. На първо место това са старите брегови линии на Черно море, които се намират на около 60 км от съвременния бряг и се разполагат на дълбочини между 90 и 120 метра. След потопа, след нахлуването на тази огромна маса води в Черно море, естествено е потопа да спре или наводнението да спре. То спира на дълбочина 40 метра под съвременното морско равнище, след изравняване на нивото на Черно море с нивото на водите от Мраморно, Средиземно море и Световния океан. Землището на село Караново, Сливенска област, България. Тук в средата на 20 век археолозите Васил Миков и Георги Георгиев започват проучванията на най-голямата откривана до тогава селищна могила в Европа. Впоследствие се установява, че тя разкрива на света 7 културни пласта, подредени хронологично един на друг. Началото е отнесено 7-6 хиляди години преди Христа, а мястото било обитавано непрекъснато 4 хилядолетия. На базата на тези открития в световната археология е създадена така наречената Карановска хронологична система, благодарение на която се датират периодите в човешката история. Междувременно в няколко български пещери в Стара планина и в Родопите са открити още по-древни културни останки от времето на палеолита. А в пещера Магурата са намерени едни от най-старите скални рисунки от хора. Те са от времето на палеолита, енеолита и по-късната бронзова епоха. Представящи главно ловни сцени, тези рисунки са първото свидетелство за бита на обществата, развивали се на днешните български земи. През втората половина на петото хилядолетие преди Христа, докато в Караново обитателите му създавали поредния си културен пласт, някъде край днешния град Варна на българското Черноморие била създадена първата европейска цивилизация. Най-древната в света, зародила се векове преди другите цивилизации на Земята – египетската и шумерската. Това смело, но вярно твърдение идва много след като през 1972 година в западната индустриална зона на Варна при изкопни работи случайно са открити златни предмети. Спасителните разкопки тогава разкриват, че тук на площ повече от 7 квадратни километра е разположен праисторически некропол. Археолозите проучват близо 300 гроба. В тях откриват разнообразни находки, но това, което предизвиква научна сензация в световната археология, е намирането на повече от 3000 златни предмети с общо тегло над 6 кг. Находките показват, че тук е имало развито общество с имуществено и социално разслоение. Но важното е, че в района на Варна е съществувала една култура, известна в световната праистория в момента като културата Варна, която всъщност промени същността на праисторията като история, като разбиране. Защото се оказва, че смята, че се в този поробитно общинен строй, както тогава беше теорията, нали, в който всички са равни, всички така имат едно стопанство, които хората живеят в някакво изключително разбирателство, се оказва, че има гробове, в които има много златни предмети, много накити в гробове, в които няма нищо. Така че още от тогава, през 70-те години, се започна една тенденция за класовото общество, защото все пак, за да има богати и бедни, трябва да има някакви класи, някои да са жреци, вождове и така нататък. Само в един от гробовете, номер 36, златните предмети са 850, а в гроб номер 43 – 990, с общо тегло 1,5 кг. Те несъмнено са на вождове жреци. В тях са открити и жезли, скиптари, от финно полиран камък и златна дръжка. Некрополът е датиран във втората половина на петото хилядолетие преди Христа и принадлежи на каменно-медната епоха – енеолит. Най-старите златни изделия, 31 маниста, са от средната каменна епоха, т.е. началото на средата на петото хилядолетие преди Христа. В
Впрочем, още през 1921 година, при почистване на Варненското езеро, от дъното в западния му край са били извадени глинени съдове и големи дървени колове. Изследователите ги определили като части от наколни постройки. По-късно, през 50-те години на 20 век, при строителни работи в езерата Варненско и Белославско, били открити следи от общо 13 крайбрежни наколни селища, сега потънали. Всъщност тези селища не са били на колове, разположени в езерото, а всъщност са били на самия бряг на река. Върху някои от тях има някои специално ранно бронзовата епоха селища, следващия етап на развитие на културата, но върху някои от тези селища пък има и наслояване с един хиатус, едно прекъсване. Има селища от каменно-медната епоха, върху които поради вероятно удобното място на разположение на селището се създава селище от бронзовата епоха. И всъщност тези колови, които са намерени при драгирането на езерото, всъщност те са намерени повече неща, са намерени при драгиране и подводни проучвания, защото сега в момента са в подтинята на езерото. Те са показват едно развитие около 1000-1500 години и през бронзовата епоха до идването на ранния на Халштат или до железната епоха, но това население напуска територията. Населението, което е създало културата Варна, е изчезнало. На езерното дъно, около селището Арсенала, археолозите установили културни напластявания с дебелина от 1,5 до 7 метра. Анализирайки техните особености, учените стигнали до предположението, че жилищата първоначално са били разположени на ниски места по крайбрежието и са били залети при внезапно и бързо покачване на водата. Животът прекъснал задълго, но след това мястото било заселено отново. След продължително обитаване през ранната бронзова епоха, настъпило ново рязко покачване на водата и около 2100 години преди Христа, животът тук отново прекъснал. Варненският хълкотен некропол предхожда не е единствения всъщност от тази култура, защото примерно подобни предмети са намирани в отделни предмети, са намирани в района на Северна Гърция. Отделни предмети са намирани в днешна Румъния. Отделни, казвам. Освен това, в района на село Хотница, Велико Търновско, също се намериха подобни предмети, които са от същата епоха. Така че това е била една култура, която е разпространена в, вероятно, тук по балканските земи, чийто носител обаче няма нищо общо с траките. Наред с Варненския, още един некропол, намиращ се северно от Варна, край Доранколашкото езеро, разкрива някои от процесите, случили се 5000 години преди Христа в Черно море. Доранколашкото езеро, като голям пресноводен водоизточник, е акумулирало около себе си и на един от неговите острови останки от човешки живот от повече от 6500 години. Надолу има още 7 наслоени едно върху друго селища, т.е. останките от тях. Археологическата характеристика на културата от късната каменно-медна епоха, това е втората половина на 5-то хилядолетие, и в Доранколак, и в Варна са еднакви. Еднаква е окрасата на керамиката, еднаква е технологията. От тук нататък аз лично съм склонен да се надявам, че бъдещите изследвания, вече насочени в тази посока, включително подводните изследванията на съвременния шелф, биха дали обнадеждаващи резултати, ако положим необходимите усилия и успеем да отделим необходимите ресурси, да извършим тези изследвания. И тогава бихме могли да говорим по-определено. Защо една култура като хаманджийската няма предшественик? Няма нещото, от което тя да се е развила, от която тя да е тръгнала. Какво значи това? Ами ако те са били прогонените от потопа в кавички обитатели на съвременния шелф и техният предшественик сега да е под водата. И затова ние да не сме го намерили. И ние нямаме никакво основание да говорим за тях, тъй като не сме ги открили. Но едновременно с това не можем да спрем в науката онова, което се нарича полет на въображението и да не предполагаме, че някога, някъде от някого такива останки биха били открити. Разбира се, съществуват
За сега твърде ограничени аргументи за съществуването на древни селища и некрополи на дъното на Черно море. Това е единственият, така и доста спорен артефакт, е чинията на Ной, който беше изваден лично от мене по времето на съвместни изследвания с руската подводница Аргус и руския кораб Рифт през 1985 година. Направена от пясъчник и с почти идеална форма, чинията на Ной, както я нарича откривателят ти, и до днес крие една загадка. От външната страна се откриват няколко знака, напомнящи на писменост. През 2000-та година специалистът по древни писмености Боно Шкодров успява да разпознае в тях и да възстанови 24 от тези дръскотини. Съпоставя ги с древните писма на Индия, Шумер и Египет, както и с плочките, намерени при Караново и Градешница. Оказва се, че те великолепно съответстват на писмени знаци от други находки по българските земи. Професор Харалд Харман, който е професор по мултилингвистика в Католическия университет в Брюксел и е заместник директор на Института по археометология в САЩ, направи проучване върху чинията. Тя му беше предоставена тук у нас в Варна, в института. Той смята, че това е древно писмо. Древно писмо по-старо от шумерското. Находката на Петко Димитров, която и до днес се намира в частната му колекция, не била приета от българските археолози и историци. Нито едно научно списание не се осмелило да публикува статия за чинията на Ной. А хипотезата му за допотопно население по черноморските брегове се приемала като фантазия и фантасмагории. Оставен без сериозна подкрепа от научната общественост в България, професорът открил съмишленици за океана. През 1993 година той се свързал с световно известните американски геолози Уилям Райан и Уолтър Питман, които също от десетилетия търсели следите на Ной. Така 11 руски и американски учени се качили на борда на научно-изследователския кораб Аркванафт, за да изследват дъното на българския черноморски шелф. Те наистина открили стари брегове, корита на древни реки, плажове и поредица от дюни дълги по няколко километра. Следите от старите брегове били идеално запазени. Това означавало само едно. Те не са потъвали постепенно, защото вълните на прибоя биха ги разрушили. Били са залети внезапно, а това ги е консервирало на морското дъно. А тогава, общопланетарно, е периода на следледниковия климатически максимум. И това е един момент, който дълго време се дискутира. Коментиран беше като борба на човека с природата, който термин не е верен, защото човека никога не се е борил с природата, а ако би се опитал да го направи, той щеше да изгуби борбата. Така е и сега. Ние имаме себе си за венец на същата тази природа, в резултат на това, че имаме висша нервна дейност, но едновременно с това сме безсилни при едно земетресение или наводнение. Каква борба, каква победа, какво овладяване на природата? От взетите проби на дъното при експедицията с участието на Райан и Питман се виждало как сладководните организми изведнъж били заменени от соленоводни. Изследванията на взетите проби окончателно доказали състоялия се черноморски потоп. Всички проби се оказали практически на една възраст. Райан и Питман я определили на 7600 години. Това означавало, че някъде около 5600-та година преди Христа Босфорската преграда се е разцепила и средиземноморските вълни залели Черноморското езеро и обитаваните от хора брегове. Този потоп получил своята дата. Много често ме питат, защо ние археолозите не разкопаваме всичко? Само липсата на пари ли е? Отговорът е винаги един. Не е за това. А за това, защото не трябва да имаме себе си за някакви велики богопомазани хора, които са в състояние да кажат единствената истина по даден въпрос. Ще дойдат хора след нас. Те ще знаят повече от нас, ще могат повече от нас, ще бъдат по-съоръжени от нас. И ние нямаме основание да им отнемем възможността да изследват, защото това, което със съвременните възможности се прави, то се прави.
А бъдещите? Суета на суетите. Всичко е суета. Каква полза за човека от целия му труд? Едно поколение преминава и друго поколение идва, а земята стои вечно. Вятърът отива на юг и се връща на север. Всички реки се вливат в морето, а морето все не се напълва. И всичкото това са малките парченца от разбитата чаша, която ние се опитваме да съберем. С това, което е останало. Това, което може да бъде събрано. В нашите музеи, в нашите земи се крие огромна загадка, огромни тайни, които трябва да бъдат разгадани. Аз смятам, че това е наша основна задача. Каквото е станало, това е което ще стане. И каквото е било извършено, това е което ще се извърши. И няма нищо ново под слънцето. То вече е станало през вековете, които са били преди нас. Не се помнят предишните поколения, нито ще се помнят следващите от онези, които ще дойдат после. Както обичам да се шегувам, в науката можеш да кажеш всичко. Стига да можеш да го докажеш. Останалото е мълчание.